Чак. Да, бе, тя е на парк, бе. Често, бе. Да не работи се палим. Пак е парк, бе. Ей, не, лошо е. Пак е парк. Пак ми напред, бе. А тук вече Заро няма спиране, брат. Аре, ние сме се в смяната на акумулатори, така че... Какво стана сега? Не бутате ли? Само ми кажи на къде да ти я дам. Чакай, сега последно какво правим? Сменяме. Сменяме акумулаторите, за да цъкнеш на неутрал. Може ли докато я изкараме да стои акумулатора в него? А Сернандето помните ли го? Не, защото може да има отечка. Другия вариант е Заро пак да се спусне и да ги целунем. Да ги целунем. Аз съм на вид просто Ще ги срещнем, да ли? оставя тук изправена, да я пусна на свободно и да стоя отстрани. Добре, какво по-забавно сивото ежедневие? Да ги сменим. А? Акумулатора само. Някой да качи. Ще ви вземе за Ферари, брат.